Ченгетата не са пропуснали някоя улика. Отивам. Вие разпитайте колегите и началника му в депото. Добре, кой ще говори с жена му? Маги и Оей. Аз не разбирам кой би направил такова нещо, просто няма логика. Да е ставало нещо необичайно напоследък. Спорове, къвги, заплахи, нещо такова. Джим държеше ли се по-различно? Нови разходи, приятели? Не, Джим е трудолюбив, свестен човек. Не закъснява, не пие, не играе комар, просто... Не мога да повярвам, че някой би... Успокойте се. Може ли да огледаме?